рубрика в нашия сайт, а именно след всеки кръг коментар на студио Бълфаза, така ще го кръстваме. Идеята на това студио е да каниме футболисти, треньори, президенти, спонсори на отборите, които играват в мероприятията на Българска лига футзал, да кажат своите мнения за изминалия кръг, прогнозите за предстоящия кръг и други интересни и любопитни моменти, които се случват в живота на нашите лиги. Като за първо предаване сме поканили 4 представители от 4-те дивизии на английска неделна лига София. Това са господин Стамен Стаменов, капитан и един от така основателите на футболен клуб Арти Лейн. Боби Манчев, един от най-добрите футболисти на Магнус. Влади Харизанов, може би президента на футболен клуб Благоевград Спорт. И Дани Михайлов, капитана на отбора на Респект Надежда. С тях ще коментираме изминалия кръг, т.е. първият след лятната пауза. Така получихме са доста интересни резултати и в 4-те дивизии, а именно Премиер Лиг, Чемпионшип и двете Лига Лан, двете дивизии, т.е. Манчестър и Лондон. Ръководството на Българската лига футзал още от миналата година взе решение на базата на доста отбори, които участват в английска неделна лига, да има тези нива, за да може отборите в по-разностойни матчове да показват своите възможности. Никой няма идея да идва на терените и да бие някакви с 20 на 0 или да казва с 20 на 0. Така мисля, че е по-добре, като всички матчове са разностойни и по-добре за всички отбори. Значи аз ще дам думата на нашите гости, така да се представят, да представят техните отбори. Почваме с лидера в Висшата лига, господин Стамен Стаменов. Здравейте на всички, благодаря първо на ръководството на това включени поканите на първо издание на студиото след кръга. Спомена лидер, но на този етап от първенството и при така формираните групи не може да говорим за лидери. В момента, ако сме на първо място, би трябвало, че сме на първо място, защото отборни спорта група трябва, така че ако направим класиране на място на първо, но след три кръга не може да кажем, че сме още лидери. Ако ме поканим в този месец на края, може би тогава да се наречем лидери. Дай Боже. Може и края на нови сезонните медали, нали? Чак тогава не ги избрави. С няколко думи ще представя отбора, тъй като ние сме нов отбор в цялата ни в групата и като цяло в отбора. Отбора ни се казва Арти Лайн, като хубаво да се знае, че това не е на това е един отбор, но той е студно с един медицински продукт, който е ориентиран към спортисти и благодарение на спонсорството на тази фирма така съумяхме да направим организация, да се запишеме. Това е оптимален продукт, който така наречен протектор застави и наистина мястото на обслужването следи е необходимо да да се знае, че съществува такъв продукт, крайно ли интересно всички искаме проблеми с детайлите и може да се ползва. Гледна точка на отбора ни като колектив и организация, смея да кажа, че сме доста така добър колектив, който тъй като се познаваме повече от тези години с всички играчи от отбора. Така че определено се разобраваме на терена. Всеки един матч за нас е събитие, което всеки чаква, всяка седмица. Това е като цяло. Радваме се на успехи. Определено това разделяне на групите по сила отбори е много добре за студенти, както казват и ми резултати с голяма разлика. Не съм удовлетворен с никакъв, така че се радваме, че паднахме групата на най-силните.
и очакваме да решите рекомендарите за фигурата, защото ми е предаване за явяваме фигурата. Това е чудесно. Преди да дадем думата на Боби, искам да представите тежката деветка на отбора. Тежката деветка, като покани, той е присъства на всички събития, на терена и извън него. Така че това е господин Ломо, който има отговорната задача да носи този номер и в момента ни носи с успех. Благодаря много. Боби Марчев, отбора на Магнус. Боби Марчев се казва, играя в Магнус. Ние сме в своя сила в съжаление. Това е на тежкото възмене. Това ще да благодарим, надявам се да се върнем на тяхното място. Нашия отбор, ние го разово събираме 15 години, може би повече, от децата да се вика. Бяхме спряли за разпоредите, за да бъдем пак се върху. Един беше като едно като питаме доста, не знае какво е това. Възвърнахме на някаква форма. Това е последното отбор. Магнус изучава една фирма за програма и те не се съгласиха да станат по-стари, ние сме с тях отивам. Надявам се, тук сега гледам се на 12-то място, но след началото. И никога да е дълго, както казвам. Да. Мисъл, има отбори доста проблеми, така. И имаме шанса. Това е да разходим с тези. Господин Горизанов? Нашия отбор е създаден през миналата година. Играем за втората година. И основно се състои от служители на Българна строй. Една инициатива, която поехме от служители да направим необходимия отбор, която цел е единствено и само да се забавляваме. Нямаме професионални футболисти. Сравнение с миналата година, опитваме да подмладим отбора. Все повече нови и нови по-важни изпълнения да свалим средната възраст, тъй като тя не е много възраст. Вместо играем от третото ниво на Българска Дяма Лига, но всички случаи ще водим промоция, ако не е много и ние се чувам. Под модела по отбора, това е Фермен Кенов. Точно. Да, или ще направим отколкото да играем в ветераните, ситуалите, които ще правим. Да, благодаря. Дани Михайлов, респект на Дежда. Благодаря, здравейте. Благодаря ви за поканата. Това участие. Нашия отбор вече трета година с зала в Лига Друга Хазна. Така се стъпва обстоятелството, че тази година сме в Лига 1, малко не ни стигна, може би малко да сме. Да играме на по-голямо и по-често мачи, а с всички сили ще се следва на това, като цяло на Лига 1 за нас. Поне за момента сме в този момент, че само ни предизвирали. Лично аз се надявам да влизаме от този момент и да продължаваме да играваме. Ставаме вече от играчи от неделя, с които ние сме приятели от доста време. Играем от доста време, заедно сме взели така няколко приятели, колеги, наши приятели на нещата, за да изчитваме по-оптимален състав. Общо ми казваме се респект, тъй като да ви уважаваме всички, всеки трябва да ви уважава, тъй като може да бъде всеки, може да падаме всеки. Това се казах вече. Общо ли, надявам се, на края на годината, това ще сме отлизам в празнуване шампионски титли, влизането в четвършите. И както каза, футболистите, които не са от надежда, понеже там е много трудно да вземе жителство, и чрез отбора ще им помогнат тази
Да, е добър резултат. Добре, господин Станов, първи мач след лятната пауза. 6 на 4 срещу Витоша. Витоша са в дъното на класирането. Как видяхте мача? 6 на 4, така според резултата, се вижда, че не би било много лесно. Как беше отвътре? Според резултата не, но на практика не беше този мач. Интересно е, както казахме, това разделение на групи очаква блъсъци с неизвестен край, но все още има отбори, които дали някой път да подходят сериозно или някой път оценяват ситуацията, не казват съпротивление. Така че мачът може би остава в историята само с резултата. Капитан, доволни се от играта? От играта ние не сме спирали, независимо от кратната пауза, ние не сме спирали да играеме. Не мога да кажа за играта, защото не беше нещо. Искам да бъде поставя нещо да поигра, но отчетето викаше, че играхме безпълнен и честно, но може би трябва да играме да гледате мача. Най-добре мача, който сме играли и сега. Съм някакви обсъждания на съдята, те се връщаха, защото не се признава хубаво, че има да го тъч и така нататък. Да имаме всичко, а бяха без резерва, целия мач, даже едно предиче за тесня точка 5 човека. И върху всичко, защото ми е мач, има много добре. Така трябва да се случи и бъде, че няма бъде, няма сполове, което е добре за мач, всички да правят от тези много шоу. Благодаря, Боже, и път на Витоша, от името на Артилер, за Фер-Пре. Боби, вие спечелихте с 6 на 3 срещу отбора на Горяда, отбор, който отпадна от плейофите за влизане на Висшата лига. Как видя ти мача? Честно казано, значи първо я искам да говоря с също нещо, когато бях тази момчета играта. Както той каза, ти е си ръката, имаше усърдни, които даваше на нас идеята, те се признават, нали? И нямаше друго отношение, просто като момчета, това не. Иначе като цяло мача, бяхме се доста лесен, ние спомерахме вече 4-0 и оттам се следва много пусна в нашите гори, но това се стигнали към тези 3 гори, че не знам, може би не са същия състав и не бяха на кой най-какво ниво, за да стигнат до там, когато си играли баражен. Да, те отпаднаха от Унекс с Дуспи. Някакво на вакансия, може би, някакво в Юлиана. И ние сме петерната, повечето боли да сглави. Но са спокойни учени, това е по-важно. Още сме да се хвалим, че са се мани, че си изразяват една друга. Да, да. Да, определено, може би най-тежкият поток, поток ви е голям. Някои се измъкнаха, другите им пожелаваме успех. Това е най-добре, това не е толкова добре. Писно добре, че играеш по-силно хори. Аз мисля, че вашата дивизия в Мърци ще бъде доста изравнена и всеки матч не предвидим. Дани, ви спечелихте в тази доста първия матч срещу Зотмерика. Зотмерика са така един от отборите, които никога не се предават. Да. Как видяхте матча? Матчът беше доста труден. Дори, както винаги, ще става ние с първото полугане другия резултат. След това вече обръщаме вече. Затова трябва да се традиция. Просто този полугане точката да ни дава много повече. Стопката е много по-бързо, много по-организирано, да си дава много повече положение. Имахме шанса и от един на това, от ние може да стигна, че от примерите горе много преди края от всяка карма, тези до. Като цяло проект, мач, съдята се справи с това добре. Благодаря на съставите за мъжките и мъжките на тази честна. Нямаше някакви близки влизане на тези кръсъци. Но определено беше много дълъг мач и предстои всичко така тази седмица с Русилерите и с последните от другите ни конкуренти за влизане. Също така много важни мачове. Се надявам, че това е по-добре да се влизане.
Влади, вие сте единствени отбор, присъщащи тук, които загубихте, то като стопално, 2 на 8 от отбора на Ocean Games. Какво не ви достигна? Много тежка загуба за нас. Може би все още в началото на строение и организацията не е на най-доброто ниво, но предприехме мерки, следващи, че бъдем в оптимален състав. Специално какво имах, искам да отличам две неща. Едното е така, като се виждам Кауа Флек. Да. Не знам как може да ти. Иван Кирилов. Да. Перфектно. От най-добро. Винаги е 50. И другото е много комплексната игра на Ocean Games. Много се върху. Много проектно. Много трябва да се върху. Нещата от концерта е мисля, че се подобряват с всеки един момент. Ще има ли глоби с тази върху? Зависи от този момент. Сега зависи от резултатите. Вие сте на бонусна система, ако 3-4 седеща да бъде. Да, това се случва. Но бъде на Кристина Балкан, аз трябва се тегнете ни. Мисля, че няма начин да ни ги видим. Но вас прави съперник с средата или за челото? За челото. За челото, като в нашата група мога да включим и ти. Да, да съм ясно, но сега от ДСВ. ДСВ също вълните и са много сериозни. Аз искам да те успокоя, че в третата група няма изпадащи. Да, няма да кръдаме, да добро на поколение. Надяваме се да не стига да извън десятка поколение. Очакваме жребия за купата. Да, друга цена ще е жребия за купата. Изчакваме да се изиграят последните няколко боя. Архимед продължава. Архимед продължава. Добре се чакам. Да се пробваме. Удачите ще ги да пробваме да си кажа. Ама ти гледаш акалицата на Балкан, ти на Атиле? И на Атиле. Ти си тиши ли в отцена при ли е там? Но също ще се радвам да спадне. Ще сте ровно. Право обичате да спадне. Да, на тези е факт, това ще ги е шанс да играем с отбор. Аз ще го нагласим, че не ми обещавам, не? Защо ми двата съмбелите си искат? Аз се трябва да ми трябва, ще го изтегля. Добре, окей, и сте доволни. Стане някои от изненада, от резултатите изненада ли? Как ги видиш така? Значи, мене лично ми изненада загубата на Зебра. Това Тракия, при Зебра станах победители в третния поток. Изведнъж другата още третия кръг от Тракия, и също е един много силен съперник. Но лично за мен и за хората, които сега гледат матча, напълно заслужена победа на Тракия. Някои други резултати не знам дали. Добре, пак рамото е изненада на Тракия, въпреки че пак казвам, висшата лига не може да говорим за изненада и всички хора са много добре физически подготвени. Отбори, които сме играчи, че знавам, но къде на този на това, че се участвали и тук някаква форма в други форми или в болата за... Така че за изненади не можем да говорим. Определено очаквах хищниците и Телеграм да направят още по-добри своя матч, въпреки че беше доста интересен матч. Явно опита, който Телеграф имат, е наделява този мозък, защото физически качества и технически бяха много зърне активите. Това е долу сме, аз ще сме на Георги Богданов в спомен, ако на друга една инициалност. Да, много поне да направих как Телеграф, за Георги Богданов в живота му както на Георги Богданов. Показвам така и така, много ярко драф, футболист, много опитен, играл в дълго година в професионален футбол на България. Аз така също успях така да посъда целия мач на Бълдушинов и Люлик 9, едно Люлик 9. Така много да настоя за бой и накрая Бълдушинов 2-3 точки. Как ВМВ и Лозер Цити, загуба на шампиона. Не съм имал възможност да разгледам матча, не мога да кажа, но и
GMD и Лозен Сичи са едни от определена конкуренция за медалите, нека да кажем. Така че в бележка в тази група ще има за ефекти кръги. Интересни отборите, които наистина не познавам и ще ми интересно да се срещам директно с гостите, които бейде от ОЕ, които дори изгледаха в този избор, като се ползва на Сити, да дава и особи да писата мога да бъде тази за началото, но като че равно начин на тази пише за резултати, така че определено няма фаворити от групата и всички матчи са бъде доста харесни. Чичо, ти успяхте така да си върват на тестърване за унизителната загуба през първата фаза. Така мисля, че така и нашите приятели са видяли репортажа в сайта на лигата. Така определено лесен матч за чичовци, според мен. Хотел Мадрид споменаха, че им липсват няколко от калфона състезатели. Но определено чичовци така с рутина успяха още първо по време да поведат с 4-0 да се решат матч. Павел, останах 5 гола. Не можете да го опазвам. Той трудно се казва. Трудно се опазва. Или може би там е измисъл рецепта за опазването. Той беше наказан, това беше добра рецепта, нали? Сега съм отдавал на него. Значи искам да подчертая, че господин Стаменов е футболист, който игра предните две издания на лигата в отбора на Чичовци. Първата година беше шампион, втората година се опича сега с сребърните медали. Така че добре познава отбора на Чичовци, въпреки че и при тях има леки промени. Няколко основни създатели са на интереса в състава и на тази така много приначета. Боби, при вас така големи резултати, освен вашия матч, нали, 6 на 3, едни от лидерите, така според мен, Челси също така убедително 6 на 1 победиха. Така, Кодък е един така английски двубой, те са на 6 на лавината. Така, за мен БНС е един от също фаворитите, не се справиха. Не знам ти дали успя да гледаш някакъв матч. Не. Това е живи просто. Отидете да почивате и да възстановявате с някоя бира. Да, така подчертаваме разгромната победа на Версо Травел, 12 на 1 срещу Фортуна. Да, Версо играхте вие в този поток. Реал София също така мачкат. Може би ще има много 7-8 отбора за тези ядро, което ще се борят. Знаете регламента, първите два отбора влизат директно. Трети, четвърти, пети и шести играят плейофна система за определене на третия отбор, който ще влезе. Благодаря на тази схема, мисля, че тази ще бъде тълбата не само и за първи край, но и за първи време на шестицата, което ще бъде така по-голяма мотивация за всички отбори. Едни също от фаворитите, Дон Корлеоне и Римените, по молба на Римените, значи беше отложен. Това е, че ги по-голяма всички отбори. Да, те първа ще се запознаете, да. Водиш ли какво да фанги? Точно какво да фанги, да. Това е идеята. Водих при вас как видя резултатите? При нас няма много изненади. Аз поделих за Митки и мисля, че те си говорят да повече и преди това. Митки най-вероятно ще печели и помощите в нашия поток. Много платите с много денег на мърт. Някакво по-яни има нещо. Боле и проблеми с тонда. Това може да ни радва някакво. На Бълга 63 загубиха. Те са така стан участник в лигата. Загубиха. Тега не мога да стан. Доста болг мати 19 гола. Много симпатичен отбор Бургаши се игри. АНГ също така е един от симпатичните отбори.
Защото мисля, че е хубаво да влечнем за новото правило, това да текнем, защото имаше равен матч, при който си шло някакви дуски, една много добра идея. Това е една става. Да, значи много добра идея, много атрактивно е. Идеята е да има дуски, да е малко така атракционна гледна точка и в крайното класиране отбори два отбора с една отбора, и да се счита дуските. Мисля, че за никой не е излишно, трябва да се бие по-ни дуски пари. Малко по атракция, да. Много приятен мач беше. Между отбор и всякакви нападники ще бием от клуба и на три дна на гърди имах много наблюдава. Този върши с дуски и вече. Те са много отбори. Да, Азори Дак на фабрика и стабилните са много отбори. Стабилните са играли в лигата, на подбора на Елосити и сега решиха така да се отделят. Намерили си и сериозен спонсор, който ни помага. Това е хитерния резултат. Горе-долу резултатите са лесно предвидени. Единствено, изненада съм от това, че последните не успяха да се справят с спорта на тези приятели. Очаквах повече от тези смърте, също така с спорта в държавата. Най-активният балар 6-6 е така може да се разбира. Високи коефициенти се иска да спечели тази криза. Да, двата отбора за малко. Може ли доста ще... Да, 10 долара, 6-6. Мисля, че така че цяло резултати не са нормални. От един кръг е малко трудно да се предвиди какво точно ще се случи в нашата група. Доколкото разбрах, по-малко сме се и рани срещу младости. Да, да, да. Куковици сме се вкарали три гола на отбора, което е положително. Съжаление е това. Добре, кои отбори виждаш основни фаворити за спечелването на промоцията? Като е в момента в третото ниво е първите два отбора, първите отбори, първенците на двата потока, печелят директна промоция, вторите и третите, двата потока играят в плей-оф за определяне на последния, който ще влезе в чемпионшип. Как виждаш сега това сега? Смятам, че конкуренция освен нас ще бъдат последните разумерите и много си много. Предполагам, че изборна има така доста шансове, че поне за момент има по-малко скалки, но ние имахме възможността да играем с тях. Миналата година и показва, че са един стан за отбор. Не знам, Азури и стабилните, доколко успеят да се справят с задачата, тъй като те са по-назад. Да, те влизат с 0 против,